дошли на поредната спирка на студио Дерби. Удоволствие за мен да представя да ви представям. Може би с побелялата брада да започна първо. Колегата Георгия се обръсна и ми момичи. Илия Стоянов няма нужда от представяне. Легенда на синия тим. Почти 20 години в Япония. 370 мача в елита на България и на Япония, без да броим мачовете за купата. 20 гола. Футболист сега има две собствени школи, поне това в предварителния разговор ми каза в Япония, остана да живее в страната на изгряващото слънце. Човек, който е известен с търпеливия си език и с собствено си мнение, което го устоява. Само като факт ще се помена, че след трансфера от Левски в Ансан Фърче, след първата година, в която печелят купата на Японската лига, заради непремерено изказване, поне така кролики се в... Джеф. Има конфликт с треньора, сина на Ивица Осим, Омар Осим, и напуска отбора. Тъй като през седмицата се игра два мача на националния отбор. Един е приятелски с Иран, други е с Черна Гора. Знаете, една неприятна загуба, но тя е традиция на триколорите. То няма приятни загуби, но все пак тази беше като че ли по-болезнена заради гол в последната минута, отдаден от съдията продължение, но това го има в футбола. Ще говорим за националния отбор, разбира се за клубното ни вътрешния шампионат и за това как е устроен, каква е пирамидата в японския футбол, защо отбор в страната на изгряващото слънце бие Германия след Германия с 4 на 1 и изобщо защо във всеко водещо първенство има около няколко японци. Спортна нация, която вече е футболна, явно, че превземе и най-популярния спорт. Другия ми гост е екс-директора на ЦСКА, Милко Георгиев, добър ден. Здравейте. Също независим, известен и той така търгивия си език. Това търсе в, така, в тази дискусия, тъй като не само на мен ми направи впечатление, че след загубата на националния тим, независимо, че има организирана опозиция, която иска властта на чело с Димитър Бербатов, както каза един мой познат, даже не може да организира така, критика из мене и с социалните мрежи. Пак казвам, добре дошли. Господин Стоянов, какво ти направи впечатление, тъй като ти си за кратко в България, почти си в идваш си веднъж годишно, този път заради поканата от Стилиан Петров, изгледа и мачовете на националния отбор. Казах мача на надеждата, който беше за събиране средства за онкоболни. Твоето впечатление не само от този мач, който явно трябва да има някаква традиция да се провеждат по-често подобни срещи, тъй като има много заболели от такива тежки болести. И национално говоря. Впечатляйте. Много здравейте. Малко ме яд за мача на сега, че не се е напълни стадион. Така беше, мисля, че поне за такъв мач се е напълни стадион, но явно българите не сме свикнали такива мачове. Това е една уникална кауза. И това малко ме така ме ядоса. Въпреки всичко, благодаря на хората, които бяха на стадиона и които подпомагат такива каузи като тази. За първи път се прави такъв матч в България. И явно културата ни е друга на балканците. Но браво на Стилиан Петров и на неговата фондация, такива мачове трябва да се помага
впечатлението ти от българския футбол, който видях тук и клубен, и национален? Да ти кажа честно, национална отбора на България не бе, може би, от 4 години. Даже в последните мачове тук с Иран и квалификацията с Черна гора, не ги гледам, просто не ми е интересно. Не ми е интересно. Допреди 3-4-5 години, може би, гледах постоянно, даже съм ставил предпочитава да гледам мачове на национална отбора. Но сега в момента не ми е интересно да се получи от футболистите, не ги познавам. Даже не знам никъде играя. И какво да кажа, българския национален отбор, ние нямаме футболисти на средно европейско ниво. Примерно да играят някъде в, да казвам, Италия, Германия, в по-малки, примерно в Белгия, в Холандия да играят. Ние нямаме футболисти, които играят в чужбина в средноевропейски отбори. Това е голям проблем. Голям проблем е и мисля, че всички го виждат, но никой не го казва. Няма какво си. Къде беше не според теб с погледа, който имаш от Япония? И къде се греши? Първо се греши с от деца, примерно, след това в юношеска възраст, така нататък. Да ти кажа честно, имаме слаби треньори. Много слаби треньори, които за мен са аниматори, които се занимават с децата. И оттам се къса нишката, след това много агенти се навърли като футболни. Изкарват ги навън, като има 16-17 години да играят в Европа някъде и продават по Италия, не знам си къде. И след една година сами виждате, че децата се връщат в България, дали ще е в Славия, дали ще е в... Нали така го казвам... Общо, нали? Левките се казват. Да, за една година, примерно, ако отидат играта една година навън, след една година се прибират. Те нашите деца не са подготвени. Сега това ще се направи трансфер добре за рекламата за българския футбол. Когато отидат от чужбина, се застоят примерно 5-6 години или повече, а след една година сами виждате се връщат много футболисти в България, което е за мен не е нормално. Ти си от последното поколение, което играе на значим футболен форум. Визирам на Европейското първенство в Португалия 2004 година. От тогава ние, както се казва на футболен жаргон, не мога да хванем ръка. Как се работи? Ти имаш две школи в Япония, все пак родителите на тези деца в Япония уверяват децата ти, подготвят ги. Явно има някаква програма, някаква методика, която следвате. Явно техната футболна федерация изпраща хора, които така инспектират това, което ти работиш и колегите, с които работиш, аз тогава не си сам. Не изпрашат, не инспектират, просто когато се свърши игра в футбол, останах да живея в Япония и след, може би, 3 години направя школата. И едно е да си бил футболист, друго да си треньор. И отначало хората, примерно, те не знаеха да като футболисти или национално като треньора, не знаеха и първоначално. Нямах много деца, но с времето, с работата, която върши и децата на футбол, се събраха доста деца, но това е след време, нали? Така че трябва да си обичаш работа и да милееш, да даваш всичко от себе си. Моя опит, който го имам, да го предам на децата, които са при мен. Не е лесно, но децата в Япония изпълняват всичко, което им кажа. Съвестни са друга, просто друга култура. Има ли родители, които да коментират работата ти, да подвикват на децата по времето на срещи? Има, там има такива родители. Не, специално към мен не е много приема на мачове, на тренировки.
такива неща, но при мен е като видя някой родител да говори на детето, примерно по времето нещо му говори на, за това и такива неща, примерно първият път си супер мълчава, но втори път го видя, просто му казвам да си взема детето и си тръгва. Защото детето половината горичка слуша треньора, който му говори, половината гола е баща му, който му говори, става една каша, да. Така че аз не позволявам никой да говори, примерно родител да говори за детето на тема футбол. Аз съм им казал, когато и вкъщи си приберете, важно е да си говорите за училище, видите, ако си написал домашните, как се справя в училище, на тема футбол не се говори. Само треньора говори. Това е много важно. Защото има и там има такива родители, професори, които. Много обаче така виждат като причина за слабата изява на национални и на клубни футбол липсата на достатъчно талантливи деца от една страна и прекалено завишената бройка на чужденци, които са окупирали масово българските клубове. Еми, за жалост е така. За жалост е така и трябва да се налагат повече наши момчета. И постоянно слушам и чета, че нямаме деца, които да победват мъжкия футбол. Според мен не е така. Имаме, но тук са виновни треньорите, които не смеят да налагат млади футболисти. Просто не смеят, искат да работят с опитни футболисти, с чужденци и така нататък. Така че не е само, че няма, казва, че няма футболисти, треньорите трябва да са малко по, как се казва, да налагат повече български футболисти млади. Нормално е, като налагаш млади футболисти, да има и грешки, това е нормално. Но примерно те с течение на времето, те грешки ще ги изчистят. И това е пътя. Но за жалост за България, не се налагат млади футболисти, няма търпение към тези футболисти. Изиграват, пуснах един матч, примерно, окей, не е играл добре и след това го събират на пенките или изобщо не го взимат групата и така го убиват. Трябва да се налагат млади футболисти, дори да грешат и тренират, трябва да винаги да е зад тях. Това е най-важното. Това е най-важното. Господин Георгиев, ЦСКА тръгна трудно в вътрешния шампионат и участието си в евротурнирите. Една болна тема за червения запалянко. Свикнал на много победи преди много години и то на отбори с много титли. И как си обяснявате този труден старт и тези ежегодни лутани, ако мога така да ги нарека, на клуба, на отбора, честа смена на треньори, всеки година се прави почти нова селекция, 7, 8, 9 човека. Независимо, че с нощта победихте, и то закономерно, без кой знае какво така, напрежение. Има като че ли неща, които притесняват, да не кажа, дразна. Една сериозна част от червената публика. Те проблемите са комплексни, а не само в ЦСКА. Реално няма български отбор, който да показва на постоянство в изявите си в Европа. Дори виждаме, че Лудогорец, които се възползват от новия формат, европейските турнири и могат да се тренират реално три отпадани и пак да играят в групова фаза, което само показва, че те са свалили пацкано нивото. Тук там има някакви прогресъци, това нещо радва 2-3 месеца обикновение за Балянко и си вика най-де до година, най-де до година и те така си минават вече 20 години и нищо не се случва. ЦСКА те не са тръгнали за тази година в евротурнирите, просто бързо приключиха. Това е така
истината. Но тук пак стигаме и до това, което Илян каза. Трябва да има условия, които да създадат предпоставка да бъдат налагани млади български футболисти, които да изградат някакъв гръбнак във всеки един отбор, не само в ЦСКА. И тук ще дам за пример Левски, които благодарение на това, че го закъсаха финансово, всъщност това ги принуди да се обърнат към школата си. Защото години наред и там гледат едно и също. Влачиха ги откъде ли не, какви ли не. Плащаха се невероятни пари за футболисти, които не заслужават, те не са на ниво и бегло пътови. И в момента, в който дойде един с тренерска работа, говоря за Мари, не случайно натъпва на тренерска работа, показа, че и с това, което разполага, може да се постигнат добри резултати, да има игра. Защото хората се радват на играта, не толкова на резултата вече. Казахте 20 години, да, това е действително са на година ще направим 20 години от участието на Европейското първенство в Португалия. Те причините са комплексни, но все пак бихте ли ги структурирали? Кое според вас пречи най-много? Вие всеки казва, дай да налагаме млади. Ще ви дам един прост елементарен пример. Преди 6-7 години, когато се приемаше новия формат на първенството, принципът беше следния. 14-те отбора тогава, които участваха в първа лига, бяхме извикани от Павел Колев, който беше тогава изпълнителен директор на Футболния съюз, в една зала и да обсъждаме вариантите. Тъй като имаше няколко варианта, които някаква белгийска фирма предлагаше за този формат. И Павел Колев каза следното. Тъй като сте 14 отбора, гласувате, ако има 7 на 7, остава до сегашния вариант, тъй като не искаме да има промени в самата уредба и самия начин, по който ще се провежда първенствата. И се стигна до гласуване, ако си спомняте, имаше едно правило тогава, двама до 21 година футболисти да играят. Гласувахме 7 на 7 и всички, които бяхме за да остане това правило, станахме с впечатление, че след 7 на 7 остава както и до тогава, т.е. да има двама състезатели млади. И тогава Гошо, нашия приятел от Футболния съюз, който тогава беше член, представляваше Левски. Тогава Гошо беше много ядосен, че... Георги Иванов визирате. Да, да. И той сам каза Гошо, Гошо беше и затова казваме Гошо. И какво случи 3 дни след това с решение на изпълкома отмениха това нещо и това право отпадна. И тук вие ме питате какво е решението ми. Не е ли решението всъщност Футболния съюз, който освен администратор трябва да бъде и регулатор на целия футболен процес в страната, да се грижи, защото двама в футбол, които да играят, означава поне 5 такива състезатели, които ти имаш подготвени. Като ги умножим по 16 отбора, както се в момента, се получават 100 млади състезатели. Както каза Иван, да, ще бъдат 1, 2, 3 пъти, но след 10 мача, след 20 мача, тези играчи вече ще изглеждат по друг начин. И от тези 100, 5 да извадиш, ето ти един гръбнак на националния отбор. И няма да задаваме тия въпроси сега и да се чуем какво ще. Но това правило беше елиминирано под въздействието на отговорец. Това не е тайна за никой и няма как да бъде тайна. И оттам нататък стана ефекта на лавината. Всички отбори тръгнаха да купуват играчи, които дори отбори като Ботев, Враца, Дунав и да не ги изброявам всичките, почнаха да влачат някакви недоказани футболисти и реално младите футболисти шанс не им се дава. Защо намесих директора Гошо? Защото той онзи ден го слушах внимателно в едно интервю, каза, че Футболния съюз бил вкарал от гледащите отбори на професионалните клубове в трета лига. Ей, трета лига не е първото ниво. Трета лига, спокойно Илян да потренира две седмици и той ще се състезател. Той каза, че вчера е участвал в някакво. Именно, за това говорим. Това е един прост елементарен принос. Оттам нататък. Много точно казвам. Много точно казвам и така. Това, което казва,
е самата истина и крайно време е тези хора да отбегнат се да си тръгнат сами, докато пак има някакво уважение към тях, като мисля, че вече няма. Но тези хора трябва да се тръгнат, трябва да бъдат млади хора, образовани хора, които милеят за футбол и не са дошли в България да крадат пари. Това е самата истина. Тези хора искат, може би, някаква давност да мине, да не ги след това преследват за злоупотреби. Най-вероятно и това е причината. Но такъв срам в българския футбол от 20 години повече сигурно не имам никога. Ние купаваме дъното. Футболните отбори в България радват ли се на това управление, аз не мога да разбера. Тук хората трябва да ги изметат тези хора. Крайно време. Крайно време. И никой не го прав. Задължително трябва да... Не два минути, трима, четирима минути задължително трябва да играят. Поне 70 минути. Трябва по този начин ти административно ги налагаш, а не неговия талант и упоритост. Ама това беше се може да върши. Те си казват момчетата, майте ми, аз така и така играя, защото някой трябва да играе задължително в тази квота. Не е така. Примерно това БФС може да го реши да го наложи на клубовете. Трима, или два майка да са, две момчета, млади. Има деца. Има, където със сигурност имат качества. Но това БФС трябва да го наложи на клубовете. Стига с тези чужденци, които не доказани, подписат за по 2-3 години, след това не мога да ги изборим и трябва да им плащаме, което е нормално. Това е. Не се работи с нашите мъжи. Но трябва да има и треньори с топки, да налагат такива футболисти. А не тук треньори с търклици, където слушат я президенти, я не знам си менеджери и така нататък. Това е самата истина. Така, за съжаление, това е положението. Аз също на мен, че голяма част от треньорите на школите са аниматори, това не са треньори. Те, освен спортния процес, те трябва да има и възпитателен процес. Там това нещо отсъства. Въобще бил съм свидетел, хващал съм се за главата, но за съжаление тук вече е въпрос и на менталитет и на култура. И тъй като собственика на дадения клуб, той знае, че така или иначе ще налага, ще си купува играчи от вънка и не гледа на сериозно по този въпрос и се върти на един кръг, едно и също години наред. И то, както си спомняхме за 2004, така и ние ще оставим най-последните вече си спомним, защото нашите деца вече не помнят такива неща. Камерата за 2004. За това да разбирам. Но много са нещата, които те дори не желаят да влязат в открит диалог, разговор. Сега чувам, че искат да употребят Мари и да го поканят, защото аз съм убеден, че той ще се съгласи да го поканят за треньор на националния отбор, което е абсурдно. Той година и половина им показва къде грешат и какво трябва да променят. Те от едното влязат, другото излязат, пък сега ще поканят за националния отбор. Защото ясно, че това са били приключено. Това е върха в кариерата на Майкъл. Вероятно да води нашия национален отбор. Какви успехи имал този човек като треньор, да го водиш тук? Да не говорим, че вече излизат взаимовръзки между неговите менеджери и част от футболистите, които той вика. И пак стигаме до темата, че националният отбор е нещо като OLX за продажба на нискоразрядни футболисти, защото Илиан тук е прав. Ние няма дори на средно ниво европейско играч, което да може да претендира. Три пъти футболист на България, Стоиста Зора го продаваме в третия отбор в град Солун. Не в Гърция, в град Солун. Не е сериозно. Разбира се, ние на времето футболист на България може да се проведе в топ 5 първенства в света. Има причини за това. Именно причини. Ние, Илиан спомена, че опитват се менеджери да рано да извеждат
задоволстват тоже до работата на този школи деца, но те деца след това не могат да се преборят да останат в първи отбор или бидат простъпени. Те не са подготвени, това е проблема, че не са подготвени в България, какви менеджерски интереси, така и така, да ги продават, отива там за една година и като не си подготвен, след една година се върши пак в България. Това е, това е самата истина. Нашите деца не са подготвени да играят в чужбина. Толкова ли по-различна методиката, която ти подготвяш твоите деца в Япония или твоите колеги в Япония? Не, аз ги подготвям по начин, който знам и който имам опита като футболист. На по-прости неща ги учим. Но тук в България, пак казвам, не сме подготвени. Когато отидат в Европа, тежко им е. Други са подготовки и така и така и така. И просто и психически не са подготвени. Футболът трябва да имаш и много силна психика. И това е. Да не говорим, примерно, Левски или ЦСКА да продадат в чужбина българи в средноевропейски отбор. От колко години няма такъв трансфер? Вече не си спомням кой е трансфер. Ема то няма и кой да... То българи няма да продадеш, те само чужденци играят, къде да продадеш българи. Твоята любима тема от ЦСКА на Милко Георгиев, Левски, гледа няколко мача на сините. Аз гледам постоянно Левски и през неща в Япония, когато съм ставам и гледам Левски, ме много бори. Милко казва преди малко за Мърисбил. Срещу Мърисбил се води една страхотна пропаганда, не от последните 4-5 месеца, откакто няма Левски, откакто е дошил в Левски. Се води една пропаганда и както каза Милко, той е работоколик Мъри, с малко средства направи един уникален отбор. Този отбор в момента да върви конверсия на Мъри Стоилов и това не ме е срам да го кажа, защото е така. Нито съм адвокат на Мъри, но страхотна пропаганда се води срещу него. А човек, той е човекът, който вдигна Левски от комата, която беше за дълги години. Това е самата истина и такива хора са нужни на българския футбол. Българския футбол, хората, които работят, трябва да си казват нещата едно към едно. А не да, понеже търсят работа или някой да ги извика, премълчават се доста неща. Това е Мъри човек, който направи този отбор и Мъри дигна Левски. Това е. И докато беше в Левски, почти на всяка пресконференция си казваше, какво става в Левски. Сега в момента от 4-5 месеца пак е някакво затъмнение, не се казва почти нищо на пресконференции, което е лошо. Феновете трябва да знаят какво става в отбора. Все пак за тези около 3 години вече над 10 милиона лева са събрали феновете. Не смяташ ли, че изместването на футболния център Ильяне от София, визиран Левски, ЦСКА, пловдивските отбори към Разград също изигра своята роля за обезсилването, да речем, на националния отбор и на българския футбол като цяло. И вместо Лудогорец, който в начало тръгна много силно, с така запомнящи се участия, представяния, отстраняване на сериозни отбори, да върви нагоре и да като локомотив да издърпа останалите отбори обратно, до той слезе на нивото на посредствеността на България. И нормално сега, не може постоянно един отбор да е на възход, има падения, нормално, но лошо е това, което коментирахме преди малко, че във всеки един отбор, който ми го казва, всеки един отбор има много чужденци. Много чужденци има, това е голям проблем. Аз, примерно, като гледам българското първенство, все едно не съм българин, съм не знам къде държава гледам първенството. Българи тук там е, има българи един-два, но това е само чужденци навсякъде. И това е пагубно за нашия футбол. Пагубно. И това ПФС мога да го реши без проблеми. Но явно не искат. Не искат, не смеят. Еми не смеят. Искат чужденци да играят.
едни чужденци да играят, тогава да забранят българи, само чужденци да си играят това. И правилно те казват, ние сме членове на Европейския съюз, така е. Но без значение, практиката има. Добре, ние си окей, ама ние сме България, нали? Ние сме България и тук мога да се реши този проблем с тези чужденци и се налагат повече българи. Може да се реши. Просто нямат търпение към моите футболисти. Това е, може да се реши. Но явно не искат. Така че сме в Европейския съюз, няма нищо общо. Значи за Европейския съюз единствено гарантира правото на труд. Ние не казваме да не идват чужденци. Напротив, нека идват. Стига да са по-добри. Но футболния съюз няма законова пречка да въведе регулация и взима задължителна квота от млади български футболисти, които да играят. И за това има две групи. Включително, не само в Ръбе група има такава. И да, те с това правило си измиват ръцете и обясняват как. Това е грижа. Но това не е вярно. Просто не се получава. По никакъв начин футболния съюз не помага на клубовете. Това е основният проблем. Той трябва да се грижи за развитието на младите футболисти по този начин да въведе регулатори, които регулатори да спомагат за това клубовете ще да налагат млади футболисти. Той не е само тази тема. Като почнем от телевизионните права, самота е фирмата на собственик от клуб от А група да е собственик на фирмата, която държи телевизионните права. Само със себе си да се договаря. И клубовете да нямат никакъв избор. Откъде на къде ЦСКА и Левски, които са най-гледаните отбори, безспорно, тук две мнения няма, да получават равен дял с, да речем, 16-ти. Не изобговори. Или почти равен дял. Това не е честно. Трябва да има. Тези хора произвеждат този продукт. Тези два отбора произвеждат този продукт. И от този продукт печели един човек. Къде е логиката? Защо, примерно, да не се направи да си измисли вариант с Испания, например, или в някоя друга държава, където е разпределено процентно на телевизионните права, и да се задължат с част от тия пари, които ние ще дадем, примерно 5-600 хиляди, само че клуба да е задължен да инвестира в базата си. Защото ние, вие, не знам дали сте ходили с Бум в провинцията на матч. Там се носи Бахмут. Нещо ужасно. Условията са като на война. Полеви туалетни, няма асфалтов път до стадиона, нещо страшно. Да не дава Господ да случи някакво бедствие от типа на земетресение, там ще остана хората. И държавата и съответно футболния съюз също време ми се хвали, че са направили 5 игрища в село с 300 човека население. И това е толкова очевадно усвояване на пари, да не го кажа кражба, че няма къде друга. Вчера се откри едно с парите в УЕФА. Не е преписани. Да. Това ще ми дам и друг пример. Когато изграждахме осветлението на Панчарево. И тъй като държахме да е възможно най-доброто, аз се срещнах с хората от Филипс и от дума. Думите ми показват каталози, всичките каталози вътре на сръбски стадиони. Спитам, чак много. 700 000 евро ми поискахте за Панчарево. Викам сръбците отбори да не са по-богати от нас, че си направили това осветление в отборите му тази отбори. За мен е просто футболния съюз там, през УЕФА, през програма, 70% е финансирано от УЕФА. Е, извинявай, а ние тук им извиваме ръцете и караме Славия, дето има 5 фена на кръст, да инвестират в осветление. Не става така. За тази помощ говорим от футболния съюз. Нещо, което да се направи за отборите и за клубовете. Кръсна вчери вишна факултета, ако... И страхотно. От там ще гледа страхотни таланти. Не е сериозно. Смисъл... Абсолютно. Добре, брато. Освояват се едни пари. Строят се игрища в такива ненаселени места, което е смешно. Смешно ли така ли? Как е уредена нещата в Япония? Школите, кой ги финансира, общини и държава? Няма нито общини, нито държава. Повечето има спонсори, има
общината няма да държава. Няма такива субсидии. Независимо, не говоря за твоята школа, за... Не, абсолютно, абсолютно. Не, не помага. Това най-вероятно е свързано и с данъчната система в една някакъв обречение, може би. Няма. Няма такива данъчни обречения, нищо. Но просто, не. Виж сега, футбола там е най-развитен бейсбол. Това е първият спорт в момента. Футбол още е професионален, футбол е на 32-3 години, 53-та година и направиха джиривета професионална. Така че още прохожда, да, още прохожда. Така че най-вероятно след време може би ще има някакви обречения, примерно от община да помага или държавата, но сега в момента няма. Просто така е културата на японци, друга култура и това е. Но има много деца желащи да тренират, да спортуват. Иначе в спортове сега национални отбори и там всички видове спорт, държавата е много помага. Специално националните отбори от всеки един вид спорт помага достатъчно. За подготовки, за абсолютно всичко. Но отборите там и в G лигата са повечето частни отбори. Иначе на Гамбо Осака е Панасоник, Огравалец, Митсубиши. Това са на такива фирми, са частни отбори. Но условията са, имат си тренировъчни бази, имат си хубави стадиони и това е. Вие, вашата школа, чий стадион ползва откъде? Ими там на общината и си плащам найем за осветление, за всичко и това е. Просто не мога да инвестирам такива пари и лични пример да направя изкуствена трева и такива. Трябва доста традиционно припомня, трябва. Така че повечето такива частни школи си наймат игрища, стадиончета и това. Говорим за частните школи, тези отбори, които са в Желията, си имат си база, имат си терени. Имат и школи, които поддържат. Ели да. Господин Георгиев, същия въпрос ще задам и на вас, който зададох на Илиан Стоянов. Не смятате ли, че изместването на центъра на футболната тежест към Разград е една от причините за така пропадането на националния футбол като цяло, не само националния футбол? Какво значи изместването? Дай да си го кажа направо. Липсата на това червено-синьо-синьо-червено дерби, което... Значи това дерби няма как да го бъде изместено. Хората цял живот са свикнали да гледат дербито между Левски и ЦСКА и така ще си бъде. Но... Но вече не е за първо място. Ами да, той центъра не е изместен. Но просто футболния съюз се ръководи от... Изместения център. Айде така да го кажа. Какво има... Ние не сме много умни в футболните среди, всичко се знае. Няма нужда някой да открива топлата вода. Тук последните 10 години очевидно е човека олигарх, разполага с милиарди, може да се прави каквото си иска и той се подиграва по възможно най-грозен начин с футбол в България. И в същото време всяко лято наблюдаваме, че всъщност това ефект от това нещо няма. Тъй като този отбор, но отборите от година на година става все по неконкурентно способен спрямо средните европейски отбори. А не това, което те си мислят, че могат да се мерят с богати. Затам не са дорасли, няма и да го растат. Със съжаление, футболният бизнес отдавна е превърнат в машина за пари и ние в България трябва най-накрая да си дадем ясна сметка, че нито имаме тия финансови възможности, нито имаме тази икономика, която да бълва някакъв такъв продукт и да си мечтаваме. Ние бяхме три пъти на полуфинал, но после бяхме там, но бяхме на край, приключи това.
От тук нататък за нас са трохите, които са отведени и УЕФА направи турнир на богатите, турнир на бедните. Това е, за съжаление, не само УЕФА. Виждаме какво става в момента и в Азия, в Катар, в Саудитска. За какви ние, там не може пласира да бъде домакин, да отиде да трансферира, какво става за футболист. Вече край, ние приключихме с тези мечти. Това, което трябва да се направи, да си признаем, че сме стигнали дъното, коренна промяна, да се даде възможност на млади хора да си вкарат идеите, да видим, не стават ли, да се тръгнем, че път, който не е, няма ние да го измислим. Той път е начин там. И минимум казвам 10 години трябва да минат, за да се усети някакъв ефект. Защото тези сега футболисти, които са на по 20 години, те са загубени и са приключили. Ние трябва да се съсредоточим върху деца, които са в момента на 7-8 години, да се работи с тях правилно, както каза Илиан. И евентуално след 10 години ние да чакаме нещо от това поколение и разбира се следващите след тях. Тези тук край. Няма, те се чуват, сега си ги смучат от пръстите. Един натурализиран от Германия, втори от Франция, те викаше Вили Руксов, той майка му не го знае, че футболисти не сме го извикали в националния отбор. Това е тук несериозно, че даже не се коментира тази. Формата на шампионата ни, който започна, вие сам казах, и чаква в, така, в промяната на волю или неволю, в промяната на формата, който отново беше върнат на 16 отбора, което като че ни върна си стари практики на сателитни клубове. Вие сам го казахте, няма нужда ми да... Колкото повече отбори, толкова повече възможност за въздействие върху ти отбори. Защото ако приемеме, че бюджета на един от изпадащите отбори е не повече от 1,5 милиона, 2 милиона лева, едни 30% от бюджета му се формират от приходите от телевизионни права. И като знаем кой държи телевизионните права и съответната бетингова компания, хайде сега ходи и обяснявай, че си играе фен. Това е повече от тясно. Но това се знае, тези неща се знаят. Но както каза Илиан, треньора, той чака да му се обадят и няма възможност да работи. Седи няколко месеца без работа, отива и вместо си реализира това, което иска, му се казва. Тук пускаш то, тук пускаш оня, този мач така, този мач така. Иначе после на маса в заведението си ги говорим нещата, обаче на практика се получава съвсем друго. Защото за да работи модела в Горец в момента, те участват и други хора, които се възползват от това. А страдат феновете на Левски и на ЦСКА, най-много. И търсят причините и се чудят какво става. И това става, какво става. Интересно стартира тази годишното първенство. 8 поредни победи за Локомотив Пловдив, едноличен лидер. Черно море. Отдавна не е... Върха не е бил окупиран от така отбори, които ние ги сметахме, че са пълнеш на частиците или на златната среда. Специално за Локомотив мога да кажа, че тъй като аз имам... Да речем, че съм спомогнал за това, то може да бъде в този клуб. И знам как работи и той беше оставен да си развие отбора ми клуба, да развие отбора така, както той вижда. Даде му се шанси, повярваха в него и най-вече не му се бърка. И ето, резултатите са на лице. Да, те ще загубят, те първо ще падат, но въпросът е, че му се дава шанс да работи така, както дадения треньор, дали е Томаш или друг, няма значение, има своите виждания. Същото и в Черно море, Илиан Илиев е оставен там да си работи. И човека с това, което има, с бюджета, който има, се справи добре. Другият въпрос е, че този вид в момента на класирането, нали, работи повече за изместения център, както го нарекохте вие, тъй като изместения център, ще кажа в един момент, ето има конкурентна способност, значи не са толкова за нещата. А изместения център, като приключи по Коледа участието в Европа, ще се съсредоточи върху вътрешните игри, не
е шампионат за жив, а шампионата до, до декември те не добре за жив. Те почват да... От пролета. Тогава се създава организацията. Сега е тук за българците да се радват на фертове. Това е. Точно казвам. Твоето мнение, Илияне, за така интересното първенство в тези... Не, да ми го каза, че е по-голямо по-мотив, по-дето ми да остане да работят, което е по-пално за, за собствениците на двата отбора. И така трябва да бъдат. И затова тази година тръгнаха много добре. Както каза Милко, тези от Разград на пролет ще се събуждат. Сега еврото години, не знам си кой е, това е всяка година, така до, до зимата са втори и трети, пролета вече стават непобедими. Да, но примерно в Разград, аз съм човек, който работи в Разград, че каже какво ви пречи на Левски, на ЦСКА, на Ботев, на Локомотив, Пловдив. Ето тази от Ботев има заможен собственик. Да влагат и пари, които ние влагаме, защото не е тайна, че в Разград се изсипват сериозни средства. Купуват се футболисти. Друг е въпросът напоследък какво е на качеството. Но ето те казват за изтеклата година, ние продадохме футболист за 8 милиона, продаваме футболист сега за 4 милиона. Това са едни постъпления, които ние така сме направили нашите сметки, че сме затворили кръга на приходи и разходи. Не са го затворили. Убеден съм, че не са го затворили. Този продукт не е напечатан. Каквото ще да ми говорят, няма как. Твоята работна заплата там е не по-малко от 50 милиона на година. Те трябва да продават всеки месец един до 8 милиона, за да ги избират. Но и да инвестират клубовете в бюджети, не могат да инвестират в съдийската комисия, не могат да инвестират в дисциплинарната комисия, не могат да инвестират в телевизионните мачовете, които се... Програмата, която се провежда и се гласи винаги, за да е удобно на изместения център, а не на да е честна спрямо останалите отбори. Така че много е повърхностно да кажем... Инвестирайте и вие. Не, защото вие дори да приемаме тяхната логика за вярно, вие като инвестирате и до къде стигнахте? Освен че убихте футбола в България на професионално ниво, до къде стигнахте? С 300 зона до треторазрядната лига на конференция, където и там вече почнахте да избираме. Сменяме поколението. Сменяме, има договор. Сменяме поколението. Това не е сериозно. Ти реално дете сменят ли поколението, защото те работят на същия принцип. Естествено, мащабът. Багвиха не сменят ли поколението? Стига го. Сменят ли поколението? То, ако си мислите, че там треньора също оставя да работи и не му се мешат, е голяма заблуда. И там им се казва. То да пускаш, он да пускаш. Звънят им по телефоните и на тях. Моля ти се. Не... Толкова лесна работа. Не, те хората това знаят. Но футбол това се знае, не е тайна. Ние няма да открием толкова да днес във ваше студио. Просто си ги казваме нещата. Но сега ви казваме, два дена ще има и колако. След една седмица никой няма да помни, че не сме били тук и че сме говорили това и сега. Всичко се изявява. Колко години, 10 години по-дърз ще бъде по-дърз? Повече, бъде. А колко национални заведа през те 11 години? Когато сега сега? Идат сега двама. Не ми говорим за мен за, за първи бор. Двама, които? Двама. Доминик Яков и Найден. Иван. Ето ви има първо се. Показателно. Шампион на България, 11 години подред, имаш два национални. Там поне трябва да е 5-6 човека, трябва да са национални. На времето как беше Левски ЦСКА, има около 5-6 национала. Разград, които са 11 подред пъти подред шампион на България, имат два национали, даже името не могат да, да, да се тежават. Аз не знам. Знам кой е момчето от школата Раковски, от школата на Ботев. Добре, да, с 300 зала ще го докараме на името. Ясно. Това не променя нищо. Защото на времето ЦСКА не се продаваха в Европа, защото това ли се хващам за това, че продава 1,8 милиона.
Докато продадат някой в Европа и го гледаш. Първата година шампион на Испания, втората година шампион на Германия, първата година три пъти подред шампион на Португалия. Да не изброяваме по-нататък. Отиде си това поколение, господин Георгиев. Именно. Няма такива деца. Ако имаше, те ще да ги купат западните менеджери и треньори да ги налагат. 8 милиона в 2023 година с 80 хиляди в 2000 година. Това също искам да кажа. 8 милиона вече са богатите клубове могат да си позволят да хвърлят 10 по 8 милиона, за да видят от тия 10 един излезли да усилят сметка. Аз не съм сигурен дали 8 милиона са. Това е съвсем друга тема, да. Мога да кажа, че съм продали за 12 милиона. Разбира се. Да си да нарочим да качваме на цената, заради да ви е по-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 
сме по-добра от Може да бъдеш право за 500 хиляди и 500 хиляди груп, те ще отбравя за 2 милиони, по някой знае. Никой. Не съм сигурен дали се отбравя за 8 милиона, но по договорът си. Но това е бразилец все пак и... Без значение какъв е. Ами, за да завършим, Яна, с тебе, твоето мнение за родния шампионат. Какво очакваш от него? Дали ще бъде по-различен от предишния? С оглед на това, че... Не бъде по-различен от предишния. Това, което ми го каза, проблемата ще бъде... Тогава ще започна първенството за хората от разград и това е. Ще се караме така най-доброто, като не се променят и нещата на Българския футболен съюз и да бъдат достойни хора, които да си имат собствено мнение и да не се влияят от обаждане и така нататък. Това е. И тук българските клубове също трябва да станат на възстание. Това е единствения шанс. Иначе така си продължава още дълги години. Ние ще си говориме, както казва Милко, след 2-3 дена всичко е забравено и така. Ще помня, не е ли по същия начин? Да. Федерацията гледа с едни очи на по-богатите клубове. Не е така, не е така. Съдиите как си бъдат там? Съдиите също грешат и там, но не го правят нарочно. Грешки има навсякъде. Нормални съдиите, няма перфектни съдии, но не го правят с умисъл. Това е много важно нещо. Когато почнеш да правиш грешки с умисъл, това е вече лошо. Уважаеми господа, беше ми удоволствие за мен да дискутираме по проблеми на най-популярната игра в България. Дано нещата така да се отлепим от дъното, както казват някои, и нещата да новите поколения, които идват, да се върнат към постижения, които вие, вашето поколение, Илияне, предишните поколения постигнаха в българския футбол. Благодаря ви за участието. От мен Георги Симеонов и от студио ДМ. Довиждане до следващия път. Благодаря ви.